Встречи! Да! Thank you.
Go! Stop!
дойди, десет! Десет, дойди, внимавай! Брзо! Боже! Гошо! По-бързо, Милене! По-бързо, вкарай вътре! Не я поемай! Милене, ело зад! Ради! Ради! Тук Милен да го вземе, на гърба му! Не ти, Милен! Милене! Стой на гърба на... Айде, така стой, добре! Кой? Ако не обидеш, не реагирате! Лети, ела на гърба, лети! Браво, Боби Санде! Браво, Хаче! Браво, Слези вътре! Дай, Криш! Браво, бе! Топката и топката! Санде, топката! Добър! Пас! Опа, не пътай! Дай, смело! Иго, иго! Браво, Ради! Браво, Ради! Топката, Ради! Браво, Гошо! Иване! Иване! Хачи! Thank you.
Vai, ti! Gore, Ivane! Chris, gore! Bravo! Passi, gore! Fichi, Kutov! Dai, Rossena!
Ne, ne, čistu beše. Roka, drži na vilka, Roka! Na zdravje, Čiče Srpčo! Na zdravje! Thank you.
тука, тука, више. Търпение, търпение! Търпение! Смайло! Концентрирай се върху твоите игра, остави съдята! Концентрирай се върху играта, остави го съдята! Аре, няма движение! Два метра и спираш! Браво! Жули!
Пасу сега! Дай му! Аре, не тук си ни е. Come on.
Thank you.
Ništo Vanka. Dobro,
mi stava.
Човека, бе! Ай, стига, бе, братле! Това, кое е дуспа, аз не мога да разбера, бе! Бах му майката, човек! Що бе не го допуска дуспа у свири? Стига, бе! Кво ги връщаш мача, бе, човек? Изложи се тука много. Много се изложи тука, момче.
Много се изложи, много! Какво е дуспа с стара трамвай? Какво стана, бе, Ники? Еба си майката, човек, ти не еба майката, бе! Това дуспа, червен картон, давай, пак човека! Дева, майка му, дева! Дуспа и червен картон. Аз те сте викали, бе! Не на тебе, бе! Не на тебе, бе! Стандарт, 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 станд
Deo, tu je široko. Аз какво мога направя? Нали съм при тях, бе? Нетов, стига сега говори! Thank you.
Znači... Bravo Ivane! Thank you.
Абе, Жора, стол, стол, човек. Thank you.
Тривай за. Are, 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 tuf! Bravo, Ivane! Bravo, Ivane! Thank you.
vrti go, vrti go! Ne, ne, ne! Stavi, daj, Kiška, stavi napred, sluši, evo napred! Četa, pet kuši, izlasite se što vama! Evo je ti na krak, bravo Pepi, bravo! Dajte šta ti iskada, skaraš! Kafa, kafa! Evo Pepi, divaj napred! Ne, tva je! Evo, evo, kolak! Ane, držo! A ramene, še iskašli? Kači, razpare, kači! Kači! Ima široku! Sreštaj, tače, sreštaj, sreštaj! Sreštaj! Bigo! Tako stoj! Ne može dva, ali to ostanete tam! Rokavni, maj za tebe, čovek! Dani, tam stoj! Stop the line!
stoj teka. Široko stoj. Daj, daj, daj. Ubavi se, Vase!
Are Vase! Bravo Vase! Еми тя една изтече, бе, брат! Тя една изтече! Bravo!